И така, качихме се на върха на Свети Петър базиликата. Доста високо е. И общо взето сега ще се разходим. Още не сме до самия връх, между другото, но тук сме долу, където пристигаш с асансьора и трябва да отидем ето там зад мен горе на купола. Както виждате, да отидем тук. След малко там се качваме. Интересно. Страхотно може. Давай, стигнахме. That was fun. Гаделят. Толкова много столи. Малко почивка, всички се изгорихме. Гери е нашия водач. Но сега, че не е фотокола. Почивка. На върха на базилика Свети Петър сме. Пътят беше много труден и аз умирам от страх. Прекалено високо е за моите разбирания за нормално живяване. Няма да мога да отида до гората, само така малко ще снимам. Ако може да се види нещо. И така, ще се пробвам да снимам от решетката, обаче не знам дали ще мога много видео, че снимките нещо да се виждат. Ето направих една стъпка към решетката и чакам малко да се махнат хората. Също съм горе. Тук е изхода зад мен, слизам надолу. Страх ме да погледна, така и не можах да излеза навън. Много е високо. Става ми лошо. И аз отивам към ушитата. Да ушия една ушита. Ето е Гер. Ето го джусто. Джус 1, джус 2. Много беше яко, аз нищо не видях, но се качих. Чао. И успешно наколихме върха на света. И сега екстремното слизане. Ето настигам ги, ето Герито. Все още ги коня, ето ги, настигам ги. Да, изкривена е реалността. It's a broken reality here. It's banned perspective. I like it actually. I like it very much. Wow, mega nice. Тихо. Silence, please.
Не е страх от високо, не е страх от тесни пространства, клаустрофобия. И докато аз горе бях изтръпнал от страх, тя в момента е изтръпнала от страх. Гледахме откритата стълба, слизаме стълбите, които са покрай купола на